О! Браво! Много подрипкава човек. На Хюсин, но как от това някак си гумата каква е по скалите издава на го. Нека е. Нова е за това. Вирича. Има сила. Ако му тучиш много гума, няма направо един му. Да стане нискичко удобно. Ще излезе. Имам въже. Не е като преди как беше. Сега се реже и има сила. Чекал ти и наскоро си. Ето рибата ще от дома. Не, наскоро вече. Дай! Тия бутуши от неги правят с трансфери. Дава ще им пас. Тук трябва да окачим, за да се разгоша. Това не е бутуш, не. Това ти е залог. Я от тук отвикам да се лъжа. Но не върви, гумата не може да запи. Ай, тази чикор си като тази гума. Добре. Даваш и малко напред. Само на спирачка. Дай Ботко отпред фанети. Лано забрех да му. Стойте се. Дай. Раз, два. Това е край. Чуя край, това е? Там е средните тия скрички. Да, се качваме тук. Дай да върнем много. Чеки. На дека искаш? Маня, да отървам Там теб. Чеки. Малко моето луче. Там ти излезе. Бах на 11-10. Гледай. Караш. Ходай го напред. Не знам. Нагоре ще бъде така на него, като се скала. Това е скала. Отгоре. Има малко равничко. Тук иска хубаво да седнем улово отзад, батко. Ето ти фитнес мани. Но лошо да почнава да става пътека. Изорваваме краща. Няма да ги загъзбацува.
тук малко по-насам го пусне, ако може да го ритне, да го хвалиш. Но, е тук. По-наравничко, там няма да си. Батко, седни му на отзад. Не мога, иска изправя си. Еми даде. И не мога да стъпна на дъно. Колко високо е Спираш. Ако можеш ти да стъпкаш, качи се, така да такова аз ки виждам да загорми от кидър по мъките. Да вървиш така по мен. Са ги го емна. На мен ми идва високо. И на мен ми идва високо там на скалата. Низ единия, низ другия. Една угла, тайка ли? Има ли та? Не. Не. Не е така. Да не знам. Не ти отпаля ли? Ще е влезнало това. Ще отпогащи. Да. Ейка му не бе отпай. Чак, пусни. Бързо, бързо. Града, щупихме дръжката. Обръщачката. Отдех се щупи тази обръщачка. Ох, не може да отдигнем. Вече ти си станал смел човек. О. Да. Снима ли го си? Стой. Стой. Чупихме моторчето. Има на обръщачка. Само здраво на него. Какво ще чупи цялото ли? О, Лошо. От това по-дек се чупи. Яде. падинането. Падна към теб. Това не ми се види. Нема ли свински опашки? Не. Нали слагаш и някъде? Вече това го смела станало. Руче не се обърна. Още малко не можал да зацепи да фърли нагоре. Нямаше скоро, защото ги зацепи. Беше прямо. Не, бе, там това се. Пали го, ай там горе го иска. Не мога. Ако запали, как не ти се види. Това? Тук свършва ли тази пътечка? Свършва не. Ама гадното мина. Това е равника.